Ricochet от юлука, шета от реки Букука, шепа от удрената група, за шептящом зърна тупа, за око една минута, след тази вой със ополука, лък по бой врата изпука, и умрява без полука, фатална случка, брутална кучка с бучка лайт, преди минутки безпокойникът на Клоусен Тайт, уидък за майт, вдигаше го на каката, готов за файт, за мен се някога в играта, винаги на штрек лек, по характер беше, в живот без пек мек, но не се боеше, последено да зачек скрек, трябваш да направи, и така съм век напред, живота си да оправи, дали ще се справи бе трудно, но избор нямаше, затова бе познат като живото, което не се предаваше, изобщо не изоставаше, нямаше време за постановка, напрегната обстановка, на път за сделка с групировка, срещата беше, пространство между блоково, надеждата еше, да няма куки наоколо, огледа се пристъпи плахо с материала в чанта, куфърче с пари видя пред двама сержанта, няма път назад, всичко бе заложено на карта, измъква се става богат или да не се още на старта, рисковете на хазарта, стандарта в играта на штрек, прибираш парите в банка или прибирате тебе в куче, вторият случай обаче, никой не ще да го чуе, затова нашето юначе, време не иска да губи, смело така че напреде за парите чертаеше план, реални ще бъдат мечтите или всичко ще бъде капан, чуваше зад гърба си, стъпки стъпваше с власт, усети удатила си, стовари се бързо в несвяз, събуди се с боки в главата, сгънат като ембрион, багажника на колата пътува до ковърчето с милион, не знаеше съдбата си, смъртта се в него вторачи, жена му вкъщи го чакаше с детето му пълволаче, багажникът се отвори, последва кошмар в сърцето, умирайки той държеше снимката си на детето.